Здравейте! Сигурно сте чували, че животът това е времето между първото вдишване и последното издишване. Това е така, защото дишането е най-важната жизнена функция на човешкия организъм. Ние може да преживеем едва няколко секунди или минути без въздух, без да дишаме, докато без вода няколко дни, а без храна дори месец. Чрез дишането ние набавяме енергия и кислород, които са жизненно важни за протичане на сложните биохимични процеси в нашия организъм. Процесът на дишане преминава през 4 последователни етапи. Първото е външното дишане, или това е обмен на газовете между атмосферата и алвеолите. Вторият етап е газообмен между алвеолите и кръвта, протичащ капилярите на белия дроб. Третия етап, това е транспорт на газовете чрез кръвта, и четвъртия етап е газообмен между кръвта и тъканите. Надявам се това видео да ви е било полезно. Оставете коментар, ако това е така. Благодаря!